Бива. Така хубав ден, почна с едни снимки там с едни приятели и беше много приятно. Кажи малко за себе си. Ами аз съм Деян Барарев, режисьор и сценарист и продуцент по неволя, тъй като няма кой друг да ми е продуцент. И така. Защо избра киното? Това е много хубав въпрос. Първоначално имах повече интерес в футбола. Исках да ставам по едно време даже футболен треньор. И постепенно се запознах с един... т.е. не се запознах. Ние бяхме в един клас и с него така почнахме да си говорим много за кино. Той много повече разбираше от мене и аз реших, че не мога така. Той повече разбира от мене и почнах и аз така да понаучвам това, да гледам по-такива филми, защото иначе преди гледах много екшън филми. Филми на Стивън Сегал ми бяха любимите. И постепенно почнах да ме привлича още повече и повече. Има един филм, който много силно впечатление беше ми направил, си спомням. Той се казва Магнолия на Пол Томас Андерсън. Той много ми хареса и оттам почнах повече да го следя този пич, да виждам какво прави, как го прави. Какво искам да постигна в киното? Това е много хубав въпрос. Мисля, че много хора трябва да си го задават преди да почнат да правят филми. Защото в повечето случаи имам чувство, че искам да стана известен. Това не е хубава причина и някакси трябва да е винаги за това, че искаш да кажеш нещо. Искаш да кажеш нещо и не мога, ако не го кажеш. И да кажем, че в началото е било малко или много за това, че съм искал да кажа нещо и в един момент, имало е моменти, в които е било за другото, за така да покажеш колко си готин и така нататък. И това не са хубави моменти, това не е кино, това са някакви фриволности, да ги наречем. Коя е най-смешната ситуация, която си имал на снимачната площадка? Най-смешната? Най-смешната. Чакай да помисля. Значи, точно мисля, че на майка ми Колинг беше. Снимаме, първи ден снимки, много изнервено. По едно време първи асистент трябваше да отиде да свърши нещо, което втори асистент трябваше да го свърши. Обаче втори асистент беше някъде и той не знаеше какво прави. И останах без първи асистент, бях много се изнервил. Понеже някой ми движи терена, аз трябва да си го движа на всичкото отгоре и просто се изнервям. И в този момент двамата актьори, които бяха там, решиха да се иззабават с мене, като имаше и някакъв проблем с камерата, някой беше отишъл някъде и аз бях пак нещо яхнал метлата и те идват при мен и Деяне, полицията дойде, казаха, че не може да снимаме тук, трябва да се разкараме. И аз, как така? Аз съм говорил с тях, писал съм до общината, не знам си какво, много се изнервих пак и в следващия момент, както тръгнах на някъде да хода и да търся някакви документи, да покажа, че всичко е окей, те се обърнах и ги видях, че се кикотят двамата и ми стана ясно, че всичко е окей. Кое е най-важното в един филм? Кое е най-важното? Зависи, ако си зрител е едно, ако си пича, който го прави е друго. При зрителя е усещането, което ти оставя след филма, като си пича, който го прави е... май пак е усещането, което ти оставя след като си го направил и завършил. И да, мисля, че е това. А кое е най-трудното в теб? Ами, преди като си пишех сценарии и някакви неща, най-лесното беше началото. И постепенно да стигнеш до края беше някакво, Боже Господи. И после пък постепенно, като
почнах така да понаправям тук 1, 2, 3 късометражни филма, почнах да осъзнавам, че началото е най-трудно. Как оценяваш филмите? Ами, много трудно ги оценявам. Какво си в киното? По-скоро развлечение или място за сериозни истории? Ами за малко, по-малко и от двете, ако може да има. Някакси ако ти казва нещо много съществено и важно, да не те натоварва. А ако е решило да те натоварва, да го прави по такъв начин, че да не усещаш, че всъщност ти говори за нещо много сериозно. Как разбираш дали филмът ти е бил добър? Ми не разбираш. Всъщност аз като всеки път се срещам с това и мисля, че вече съм се отказал. Като питам хора какво мислят за филма ми, обикновено последния, получавам всякакви различни неща. Едното клонящо в единия полюс, другото в другия полюс. Почват различните неща да се бият едно с друго, което ми казват. И аз тотално нямам представа накрая какво съм направил и ми е много приятно. Кого гледаш филмите си? Ами аз не обичам да си ги гледам с хора филмите. Обикновено има там задължение да го пуснеш на мама, на тате, да ги видиш как ще реагират. Нали, това, онова. Най-ми е интересно баща ми какво ще ми каже, защото той е много, много скептичен по принцип. И това ми е най-интересно. А до кого искаш да стигнат филмите? И до възможно най-много хора. Това би било най-добре. Не всеки път става, но пък няма лошо, когато ти не достигне до възможно най-много хора. Понякога и малкото хора, които достигнал по някакъв начин, ако ги е докоснало, пак също ще се радвам. Какво е София за теб? София. София е моят дом, тъй като живях известно време и на друго място, в Лондон, и там не го чувствах като дом по никакъв начин. И затова бих казал, че София е моят дом, но има един такъв елемент от София, който не ми харесва. И той все повече и повече почва да навлиза и да завзема територии. И така. Кое е най-готиното място в София за кино? Малките кина. Малките кина определено. Там е по-хубаво да се ходи да се гледа. Наскоро мога ли да споменавам имена на кина? В Г8 последно гледах този... Как се каже този филм? Гледах един хубав филм и много хубаво ми стана, защото както ми беше някакъв тежък ден, отивам, гледам някакъв хубав филм и все едно всичко това преди това не е съществувало. А къде би искал да се прожектира филмът? На възможно най-много места. Ако мога да се прожектира в домовете на хората, като Big Brother в книгата на Орвел, ако може да е, навсякъде се прожектират, да бъдат облъчвани нон-стоп, денонощно и само това да дават моите филми. Кажи ми нещо за майка ми Колин. Значи, майка ми Колинг е нещо, което от 2 години го мислих. Първоначално беше едно, после стана друго, после стана трето, после стана четвърто и така нататък. Почнахме да го снимаме и точно при снимките, просто от разговорите с актьорите или какво беше, някакво настроение, което може би съм гонил, и почнах да измислям едни други неща, които като ги заснехме, на края на монтажа, като стигна цялото нещо, и някакси от само себе си някои неща просто влязоха във филма. Те не бяха още мислени да са там. И така се получи накрая този филм. Той даже имаше друго заглавие в началото. И накрая, нали, аз измислих заглавието, след като там в монтажа завършвахме монтажа, и тогава се роди и заглавието. Кажи нещо на хората, които ще гледат филма. Какво да им кажа? Изгледайте го до край, защото мисля, че финала не е лош и някакси осмисля всичко останало преди това, защото има много неща, които някакси, може би първоначално ще ви се струва, че не се връзват, но се връзват по някакъв начин. Имаш ли някакви последни мисли и думи преди да пуснем филма? Последни мисли?
Не, никакви мисли нямам. Благодарим много. И аз благодаря.